Живееше някога едно игриво и сладко момиченце, което всички обичаха. Но най-много я обичаше нейната баба. Един ден тя даде на своята внучка красива червена шапчица от кадифе. Ела да видиш какво съм ти ушила. Червена шапчица! Червена шапчица, точно като за теб. Харесва ми! От сега нататък искам да ми казвате червената шапчица. Благодаря, бабо! Моля, ела и дай целувка на баба си. И от тогава момиченцето започна да носи червената шапчица. Един ден майка й я повика. Червена шапчице. 2 плюс 2 – 4. Повтаряй след мен. Така, браво! Червена шапчице. Да, мамо! Вземи тази кошница и я занеси на баба си. Тя е болна и слаба и й трябва хубава храна. Колко хубаво уха е! Приготвила съм кекс, печено месо и варени яйца. Сложила съм и бутилка със сок. Върви! Не се отклонявай от пътя. Бъди внимателна, защото в гората е много опасно. И когато стигнеш там, да не забравиш да целунеш баба си. Да, мамо, няма. Кучене, ти оставаш у дома. Сама отивам при баба. Какви хубави цветя! Здравейте, цветенца! Здравей, червена шапчице! Я, бистро поточе! Здравей, поточе! Здравей, червена шапчице! Бабата живееше в гората на час и половина път от селото. Червената шапчица не подозираше, че вълкът също живее в гората и беше животно с много лоша репутация. Но червената шапчица не знаеше за това и не се оплаши, когато го срещна. Здравей, червена шапчице, каза той. Здравей, господин вълк! Къде отиваш толкова рано сутринта? Отивам при баба. Каза гордо червената шапчица. Какво има в кошницата? Баба не е добре, мама й приготви кекс, печено месо и варени яйца. Сложила и бутилка със сок. Каза ли нещо, вълчо? Не. А къде живее баба ти? По-нататък в гората. На вълка този отговор не му бе достатъчен и продължи да разпитва. Къде точно? Все по пътя направо, после има 3 стари дъба и при тях е нейната къща. 3 стари дъба. Разбрах. И аз съм тръгнал точно натам. Искаш ли да вървим заедно? Да, може да решим и някоя задача. Искаш ли? Да. Хубаво, започваме с една лесна. 2 плюс 2 е равно на... 3. Не, вълчо, 4. Продължаваме. 1 плюс 3 е... 3. 4. И така вълкът накара червената шапчица да го заведе до къщата на баба й. Ти наистина не можеш да смяташ. Намислил Трябва да те беше науча. план. Мислеше си как Ами, 2 червената плюс 3? шапчица... 3. Не, вълчо. Червената шапчица е доста крехка. Сигурно е по-вкусна от баба си. Но ако съм умен, мога да изям и двете. Аз наистина съм много умен вълк. Каза ли нещо, вълчо? Не, червена шапчице. Мислех си за математиката. Много добре. А колко е 5 минус 3? Защо говорим за математика? Я виж колко е хубаво навън. О, чуй как чуруликат птичките. Прав си, пеят толкова красиво. Погледни какви красиви цветя. Защо не набереш малко от тях на баба си? Вълчо, толкова си мил. Прав си. Баба много ще се зарадва, ако й занесат цветя. Когато наближиха къщата на бабата, червената шапчица започна да й бере цветя. Вълкът много се зарадва, когато видя, че момиченцето взе да се отдалечава. Измамих я. Докато червената шапчица късаше от цветята, вълка се затича към къщата на бабата и почука на вратата. Кой чука? Червената шапчица, бабо, нося ти вкусна храна. Влез. Не мога да стана от леглото. Не се чувствам добре. Вълк! И така, вълкът изяде бабата. Но това не беше всичко. Защото бе измислил план. Първо ще дръпна завесите,
После ще си сложа шапчицата на бабата на главата и ще легна в леглото. И когато се появи червената шапчица... Тази шапчица ми е малка, но ще се справя някак. А сега ще чакам. През това време червената шапчица обикаляше и береше цветя на баба си. И изведнъж се сети, че трябва да отиде в къщата на... Баба! И когато червената шапчица пристигна в къщата на баба си, видя, че вратата й е отворена и това я оплаши. Но тя пое дълбоко въздух, събра смелост и влезе в къщата. Добро утро, бабо! Но бабата не й отговори. Червената шапчица тръгна към леглото. И там видя своята баба. Стори й се, че баба й изглежда някак доста странно тази сутрин. О, бабо! Защо са ти така големи ушите? И вълкът отговори с преправен глас. За да те чувам по-добре. А защо са ти така големи очите? За да те виждам по-добре. Бабо, защо са ти така големи ръцете? За да те държа по-добре. А защо ти е така голяма устата? За да мога да те изям. И вълкът скочи и глътна горката червена шапчица. След като засити глада си, вълкът легна и захърка. Вълкът хъркаше толкова силно, че един ловец, който минаваше наблизо, го чу. Ловецът си помисли, че хъркането идва от бабата. Ама, че силно хърка тази баба. Сигурно не е добре. Ловецът видя, че в леглото вместо бабата лежи вълка. Негодник! Аз те търся, а ти къде си се скрил? И ловецът насочи пушката си. Но се спря, защото се сети, че може да е погълнал бабата. Тогава взе ножиците и разряза корема на вълка. Там намери бабата и червената шапчица, които бяха живи и здрави. На ловеца му хрумна следната идея. Защо не напълним корема му с камъни? Чудесна идея! Пада му се, щом яде баби и червени шапчици. Ловецът напълни корема на вълка с камъни и след това го заши. И когато вълкът се събуди, Не. уплаши се, като видя ловеца и хукна да бяга. Но не можеше да тича, защото камъните го теглеха надолу. Така ти се пада, лош вълк. Благодаря, ловецо. Моля, а какво има в кошницата? О, вкусна храна за баба и бутилка със сок. Я да видим какво е изпратила майка ти. Колко вкусно мирише! Тримата излязоха пред къщата и с удоволствие опитаха от храната, която майката бе изпратила на бабата. А червената шапчица обеща. Никога вече няма да се отклонявам от пътя и винаги ще слушам мама. Точно така.